Здравейте! Аз съм Михайла и живея в Източни Родопи с моя партньор Васко и нашето куче Зара. Ако ме гледате за първи път, в този канал споделям видеа на тема живот на село, водни спортове и интересни пътувания. Това видео нарекох Пролетно събуждане. В него ви споделям моменти и събития, с които хора и природа се събуждат за нов живот в Източни Родопи. Природният цикъл на мястото, в което живеем, е така устроен, че през зимата всеки гледа да си свие топло гнездо, в което да прекара мразовитите дни и нощи. Март месец обаче е периодът, в който от студено се настройваме на топло, в който правим планове за това какво искаме да постигнем през годината, като например кое се нуждае от спешен ремонт и на кои пътувания им е дошло времето да бъдат осъществени. Меката зима пусна рано пролетта в двора и първите цветове вече избухнаха. На плодните дръвчета направихме силна резидба с помощта на съсед агроном. От опит вече знаем, че на прасковата, например, е задължително да се подрязва поне 50% от короната. Една година ги бяхме оставили без да ги подрежем, те родиха стотици дребни праскови, които не ставаха за ядене, и още в края на същото лято 2 от дръвчетата изсъхнаха. Просто се изтощиха до степен да умрат. И от тогава ги подрязваме редовно и по много. По принцип, обичам сутрин да се реша на терасата и да съзерцавам атмосферата наоколо. Зимата обаче често терасата я пропускам, защото предпочитам топлината на камината. В първите топли и слънчеви дни на март ми е най-любимо да изляза навън и да го правя нещо съвсем рутинно и скучно, да наблюдавам вибрациите на природата наоколо, да дишам тия аромати, които бликат от всички страни, и да се радвам на котарака Пешо, който също се кефи, че по-често вече излизам навън и може да се гуши в скута ми. Не знам дали само на мен така ми се струва, но през март ароматът на всяко растение е много наситен. Имам усещането, че цветя и дървета се надпреварват кой по-силно да ухае и да привлече повече насекоми и птици. И като говорим за ново начало, в село Тънково си имаме един интересен обичай. Наричаме го стрялковица. Изпълняваме го в събота вечер срещу сирни заговезни. В края на селото се пали голям огън, около който се събира цялото село. Знам, че на много места в България се палят огньове за сирни заговезни, някъде ги прескачат, а в село Тънково стрялкаме. Един месец преди това всеки си подготвя стрялковици, или това са дървени стрелички с по 2 уши. Като дойде денят на стрялковицата, малки и големи забучват стрелите на аршина, палят им ушите и ги стрялкат нагоре. Поверието е колкото по-нагоре, толкова по-здрава и плодородна ще е годината ви. Те ушички се запалят на огъня и после е така. Е така чукаш. Тя се освобождава. А това как? Има ли си име е това? Това е аршин, така. И другото е стрелата. Аршин и стрела. Това е стреличката. Е, това ли е стреличката си? Да. И палим ушичките. Да, е така. Се забути тук в тая дупчица, палят ушите и с то прът. И с стрелка. С стрелка. Дъщеря ми Майя доста се потруди, докато успее хубаво да стрелне нагоре една стрялковица. Изглежда лесно, но си има чалъм, както му казваме тук, и не става от първия път. Виж сега дядото как ще направи да хвърчи. И удръж, да.
Стана работата! Браво! Стрялковицата е интересен обичай, който на мен много ми харесва, че продължава да се прави и да се предава от стари на млади. Малко са моментите, в които можеш да видиш цяло село събрано на едно място, стари и млади, баби и внуци, бащи и синове, всички заедно и всеки стрялка нагоре. Някои се шегуват, други философстват, но за всички заедно. И това е най-хубавото. Добре, кажи сега това, защо го правим? За здраве или за какво? За здраве, такава е диета. А от кога това? От кога? Ти откакто си жив, има ли го това стрялковица? Да. И така сирни заговезни мина, кукерите прогониха злото, огън горя за здраве, време е да си изчистим градинката. Или в нашия случай брега. В ранната пролет бреговете на реките и язовирите са пълни с боклуци, довлечени от теченията и ветровете през зимата. Което е много жалко, защото на един толкова малък периметър всъщност е струпан толкова много боклук. И на прага на новия туристически сезон си имаме традиция да се събираме в последния уикенд на март да откриваме каяк сезона, а в първата седмица на април да почистваме брега. Ако нямате планове за уикенда 8-9 април, заповядайте и вие. Линк към събитието вижте на екрана горе вдясно. Всеки чифт ръце е от полза, а забавлението е гарантирано. Това беше всичко от мен за днес. Ако ви е било полезно това видео, ще се радвам да го харесате, за да ни подкрепите. И се абонирайте за канала, за да получавате известия за всяко ново видео. Благодаря, че ни гледахте и ще се видим следващия път.